Здравейте! Вие сте с видеоканала на магазин Штурм. Използвам хубавото зимно време да ви представя един продукт, типичен за условия като днешния ден. Това е свитчер. Свитчер, цвят черен, с ватиран, с ватирна вътрешна част. Ето. Изработен е от полиестер и памук материята. Качулката е стационарна, интегрирана. Краищата на ръкавите са еластични. Също така и дъното на самия свитчер също е еластичен. Този свитчер е много удобен за шофиране, тъй като е, нали, е къс и, нали, присяда и няма да ви опъва на гърба. Джобовите са външни странични, два джоба, вътрешни джобови няма. Има настройки на качулката с вградени връзки. Ето ги. Може да я свиете. Така. Едно много леко, като яке е много леко и много комфортно. Създава един много добър топлинен комфорт. Леко, удобно. Е един чудесен продукт. Производител е фирма Антон Блюхел, Германия. Серията е на Commando Industries. Серия Commando Industries. Повече подробности и снимков материал за този продукт може да видите в долу посочения линк. Може да се го поръчате чрез нашия сайт или ако имате път в Елхово, заповядайте в нашия магазин да го видите така на място. А също така може да се го закупите от място. Ето го якенцето. Това от нас. Довиждане и до нови срещи!